косматки. Те налазихте от всякъде. Нещо там се обади. Тя всъщност не е дебела, изобщо не е дебела. Обаче е много космата. А ти ще снимаш да стане какво беше изпъкнала? Той не може да фокусира много отблизо. Само входа. И въобще не е нахална. Тя не е и социална. Да. Ние се чува въобще. Стичат космото си. Лови, имаш задача да намериш малко. Малки ли? Няма малки? Да. О, те сигурно са много симпатични. Клипче ли правиш? Да. Колко е пукава.